Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Не знам дали сте забелязали, но вчера качих ново TikTokче и ще се старая поне през няколко дни да има. Така че, ако желаете, може да минете да го изгледате и разбира се, ако ви хареса, да му ударите по един лайк. И не само на него, ами и на това видео, защото ако желаете още TikTok реакции, трябва да пръснете тежко лайк бутона. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Най-вероятно, утре през деня ще бъда наживо с Buy Monster във Facebook страницата ми, така че може да го очаквате. А сега да видим какво ще открием днес. Кой си тук? Искам да си бия ваксина. Ми, бий си, аз за кого съм ти тук? исках да кажа, че искам да ме ваксинираш. Добре, а ваксиниран ли си? Не. Спомена, че се ваксинирам. Не, съжалявам. Няма как да вакцинирам, ако не си вакциниран. За кого си тук? Ами, Ванка, успех да се вакцинираш. Минавам покрай едно момиченце и ми вика: имаш лак, да не си жена. И аз викам: да, жена съм. А ти мъж ли си? Тя ми вика: не, защо? И викам: къде е твоя лак? Много се бъгна. Много са бърни. Както си е написал в описанието, травмирам малки деца. Здравейте, тиктокърчета, маниачета на тикток. Ау! Тук съм на Калните бани. Защо ли си мисля, че има кал Пикълта, преди да е влязал в калната баня? Кал, и искам да ви покажа някои много интересни неща. Как ще си изпусне телефона след малко? Джвака ли? Окей. Мале. Тук обаче се потъва, да ви кажа честно. Представям си какви са коментарите. Кал, от глава до пети. Я да видим. Мириш на развалена риба, ама какво ти пука? Нали е здравословно? И ще ми направи хубава кожата. Опа! Гледайте. Всичкото това е кал. Да. Здравейте! Разбрахме, че е кал. Оф, уе, защо пак това Тарзан, уе? Плачето емоджи. Фикални бани, бе. Това прилича на отходен канал. Да се надяваме да ти излекува мозъка. Тая тиня не знам колко е полезна. Тази пица струва 530 милиона. Точно така, правилно ме чухте. Преди 11 години Ласло Ханиец публикува пост в биткоин. Този е ненормален. Също седих се за този случай, да. Форум с предложение някой да му достави две големи пици срещу 10 000 биткоина. По това време 10 000 биткоина струват 41 долара. Колко му е лошо в момента. Да си купиш някакъв с тях е било изключително трудно. Само 4 дни по-късно Джереми Сърдивант му доставя двете пици. Към днешна дата цената на един биткоин е 33 000 долара. Което значи, че въпросните 10 000 биткоина днес се оценяват на 330 милиона долара. Заради тази сделка 22 май завинаги ще остане известен в криптосвета като денят на биткоин пицата. Към днешна дата Ласло твърди, че не съжалява, че вече не притежава въпросните биткоини. Дали бе? Вие вярвате ли му? Със сигурност му вярваме, да. Душата на мъжа излезе. Оооо! What the fuck? Майко мила. Когато IQ-то ти е отрицателно. Мали! Чак го счупиха. Когато си упорит. Стига бе, какво не е наред с тези хора? Ау! Ау! Ще излезе ли най-после? Да, накрая успя. Хиляда пъти аз по тебе, Исус, ще тича. Хиляда пъти аз...
Бог да му е на помощ на това куче. Някой, обиждам, защо да, обиждаш постоянно аз? Че... Трябва да го обида, го обиждам. Мисля, че трябва да го обида, преценил съм, че трябва да го обида. За мен той е такъв. За мен той е такъв. Добре. Не може да стане друг. Обиждам. Ами, щом според нея е такъв, значи си е такъв човека, бе. И си го обижда жената. След като се вакцинираш, я! И паси иглата, маняк. А пък гледай къв смарт, че съм ли към подариха, е? А! Обратно броене! Тъмън щях да го похваля, че най-накрая се е вакцинирал. Горкичкия бомба е получил. Абе, какво им става на хората днес, бе? Май са прекалили с боба. Та жена как се спищя обаче? Колкото да не искам да пристая, лойката му е желязна. Да чуем! ...на Pfizer, защото те изобретиха виаграта. А който може да съживи умреля, той ще може да спаси и живият. Аз се доверявам на ваксината на Pfizer. Леле. Защото те изобретиха виаграта. Това е много добро. Който... Хора, виждате ли ми стаята? Тя прилича на коледна уха. На батак също. Но вижте какво по-скоро на батак. Мадам и господа, е... Светиш ма... Ами, забелязвам худито по-скоро, но другото не видях Маркуч. Какво е. Не знам по друг начин как да го опиша, така че светъш Маркуч. И нещо го навиваме и ще правим някакви фигурки от него. Ще си правим стаята още по-светеща. Е някакъв туториал как се навива Маркуч. Буквално тук има за всякакъв Маркуч. Как да навия Маркуч, градински Маркуч, ама няма за светеш Маркуч. Защо няма за светеш Маркуч? Има за всякакъв Маркуч, ма не и за този дет ми трябва. Ох, тия Маркучи! Не мога да се занимавам повече, така че ще го мислим в движение. Сестрата на Еминем. Приятно ми е. Какво ли е направила? Ще лепим върху тях. Просто започна да го увивам, а не знам изобщо какво правя. Еми, никаква идея, но просто правя някакви завой тука. Еми, хора, направих бактерия. Сега толкова се мога. Вижте, ако не е друго, поне госпожата по биология ще се гордее с мен. Прилича също малко и на Елен и на някакво странно куче. Е, чак пък толкова зле. Боксинг. Добре, вижте го, прекрасно е. Готови сме да чета по биология. Чудно. Давам му 10-10, защото е мое творение. И харесайте за още такива видеа. Здравейте, хора. Определено един скучен анбоксинг го е направила по един изключително забавен начин, Евала. Ви са отношенията ти с бившата. Се видиме, си махаме. Да, сега така. И що повече. И не си говорим. Сякър. Повечето хора дори не си махат. Сега първо да ви покажа кой се завърна симпатяги в британска територия. Джо. Второ, сега, ако една жена, ако жена ви каже, че обичала повече детето от вас, в никакъв случай не вярвайте, разбираш? Защото детето може да го остави през съседката. Обаче мъжа никога не мога да го остави. Стой, полиция! Моля ти се, спри! Пиян шофьор! Чакай ме, Марио, че ме спряха, чакай! Ай, по-скоро пиян полицай! Знаеш ли за кота спирам? Хубаво е, хубаво е. Оле-ле, тениската, майко мила! Нямаш друга работа. Не, господине, спирам ви, защото единия ви фар не свети и ми миришите много на алкохол. Моля? Моля? Аз алкохол не употребявам, господине. Ще ви помоля да излезете от автомобила. Хубаво, ай, излизам. С геймърските слушалки. Излиза от другата страна. Какво правите? Не, дали ми казахте да излизам? Вие не знаете кой искате. Стой, полиция! Искате ли да ви кажа? Колко е тъпа какъв? Така, дали сутринта снимах това със лъжицата? Това със лъжицата за сенките? Не знам какво е снимала, ама определено това, което ще каже, няма да бъде толкова забавно, колкото смеха ти. След като снимах видеото, изключен ще трябва да го махам това нещо и си обикалям така ниска целите. Ходи до аптеката, ходи на центъра до еконта, ходи до магазина три пъти. Това ти е така много странно. Аз се чудих защо ма гледа толкова странно, обаче не осъзнавах, че не съм любила. Не, чакайте, представете си това, представете си. Добър ден, ще искам един да спре ни парецто! Не мога повече със себе си! Лили, майко. Какви за коментарите? My face the whole time. Обсъждат сигурно ся мъже и я бие. Маска, ти си ми спирите ни мога.
знам колко много ме пичам държавата си, аз знам колко много ме е тежко, когато не съм в национал отбор, аз знам колко много ме е тежко, когато стоя пред телевизора и гледам национал отбор, когато играя, аз да не съм там. В смисъл, това си го живявам вътрешно в себе си, знам какво ми е. Но в коментари, приказки много, но човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Аз знам колко много ме пичам държавата. О, не мога. Ами хората, тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми, ако сте нови. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!